Разбираш, а? Колко грама? 4 грама някъде вземи. Искаме ли още? Искаме. Вече не. Не с голям апетит вече. Почнахме за мама, тъй вече. Ти те едва си ядна. Никой не те карам да си. Но се отворим за хапка. Да, като му казах, нещо. Дойде опитът. Той нещо се замисля просто. Да. Оп, имаш. Дявата на телевизора.
Не, не, дръбосък. Къде да я чу? Ня. Да, нормално. И аз като се нахраня спирам да ям. Хайде да изяш се. В устата, че е. Айде вече си играем малко. Малко си играем вече с храната. Това не е хубаво. Айде. Освен, че го храним, трябва да го възпитаваме. Айде, душа. Ти го изяжеш ли това? Не щеш. Добре. Няма на сила. 6 грама. 6,1 грам. Сега да сменим панкърчето. Ето дебнат още двама. Взека ли? Да. Браво!